От името на парламентарната група на БСП за България започвам с това, че ние ще подкрепим ратификацията на Договора за добросъседство, приятелство и сътрудничество с Република Македония. Солидаризирам се с изказаното от господин Ерменков мнение, че трябва да сме много внимателни какъв език държим тук от трибуната, защото уверен съм, че и в момента Република Македония следи внимателно какво говорим от тази трибуна и с каква нагласа ние пристъпваме към ратификацията на този договор. И мисля, че поне в момента ние трябва да стоим в днешния ден, да се върнем в днешния ден и може би място за триумфализъм няма, но има място за удовлетворение, че 10 години по-късно след като България инициира подписването на такъв договор, ние днес сме на път да ратифицираме. От самите нас зависи как ние четем този договор и дали в него виждаме възможности, дали в него виждаме бъдеще за нашите отношения или виждаме пропаст, в която този парламент се е запътил и в която ще падне след няколко минути. Аз лично смятам, че верният прочит е първия, което не значи, че не трябва да бъдем внимателни по въпроса как този договор след това ще бъде реализиран на практика.